Страшна жега е в София. 30 и неколко градуса, не се диша. И колело не можеш да караш. Отивам некъде на студено. В Алпите. Как си представям почивката в Алпите? Хубави пътечки, нагоре, сенчести. Долу, в подножието, селце с езерце и там да е хотела, да има и църквичка. Сутрин на разходки в планината, а след обед цамбур в разкошното езерце. Мисля, че това езерце, което се казва Вьортерзее, ще отговаря на моите мечти. Обаче, хем е много скъпо, хем погледнете, места почти няма. Но ще намеря нещо. Намерих Крумпендорф село. Ето това е единственото останало. Всичко е заето, само ето тук е това хотелче. Ще го взема. За никъде не бързаме, затова ще разделя пътя на две. Ще спа по средата, в Славонски Брод избрах. Защо? Защото града е интересен, на границата с Босна и Херцеговина. И тук има някаква много интересна крепост във формата на осмоъгълна звезда. Ще разгледаме и нея. Ето това е колата, с която мисля да пътувам. Peugeot 308 на 14 години, от последните 8 е моя собственост. Отпред са зимни гуми, отзад летни. Пълен майтап. Дисковете отзад са добре, обаче отпред спирачните дискове са ужас. Лошото е, че Peugeot наближава 200 000, а нищо не е сменено по него. Нито ангренажен ремък, нищо. Сега да видим и двигателя. HD 1,6 дизел. Маслото добре. Антифриза в норма. Спирачна течност добре. Стискайте палци колата да издържи, да не ме предаде. И сега маршрута. От София се тръгва, оттам Ниш, тук Белград, околовръстния и оттам Харватия, Словенски Брод. Това е първия ден. Втория ден през Загреб, Любляна и оттам през проход през Алпите, не през Кран, се стига до Клагенфурт, езерото Вьортензее. 5 часа минава, тръгвам, вънка е тъмно. 6 часа започва леко да се развиделява и наближаваме границата. Дано да няма опашки. Минахме границата, горе-долу добре. Магистралите в Сърбия са много добри, бе. Те по-добри от българските, бе. Много е досадна тая магистрала Ниш-Белград. Карам непрекъснато с 100 км, почти всички ме изпреварват. Това е околовръстният път на Белград. Много добре е направен, защото едно време беше кошмар. През града се минаваше, беше нещо ужасно. И ето го там Нови Белград. Айде минаваме реката Дунава. Намерихме тук някакво морище да хапнем, ама много мръсно, бе, много, бе. Разкошно хапнах мортадела, саламче, доматки, краставички, кока-кола. Супер! Сръбско-хърватската граница бива. Не е чак толкова страшно. Аз очаквах много по-лошо. Ето я и Хрватска. Нема жива кола.
Айде, напускаме магистралата и отиваме в Славонски Брод. Хубава архитектура. Австро-унгарска явно. Ето е река Сава. Отсреща е Босна и Херцеговина. Това е моста, който свързва двете държави. Хърватия и Босна и Херцеговина. В началото на 18 век границата между Османската империя и Хабсбургска Австрия също е минавала тук по река Сава. През 1715 година по инициатива на принц Евгений Савойски се изгражда голяма крепост за защита от евентуално османско нашествие. Фортификацията е построена да побере 5000 войника и 150 оръдия. Ето тук са били оръдията. Вижте какви дебели стени. Фактически първото укрепление е земната стена и вал, а това вече е втора отбранителна линия. Вижте дървото. Каква жажда за живот. Тръгнало и как се е разлистило. Живее корените му вътре в основите на крепостта. Колко е зловещо тук. Какви коридори. А тук се излиза. И това е крепостта, стената. А оттатък има още една стена. Крепостта Месмая. Такова нещо не съм очаквал. Наистина е много интересно. Хубава идея. Хем държат дървото, хем статуя. Ето това хотелче намерих. Външен вид ужасно, обаче вътре не е толкова зле. Ето, това е кухнята и баня. Това е спалнята. И няма да повярвате, всичкото е 40 евро. Хубава закусчица. И след малко отново на път. Продължаваме. Загреб, Любляна. Преди Загреб някакво гадно задръстване. И тук как излизат, как карат, и те тръгнаха по тази забранената. Его е камиона и той тръгна. Изобщо да не ти разправям. За да се махна от това задръстване, което беше много гадно, тръгвам през селата. Между другото не е лошо. Вместо да си едно место, така поне караш. Малко е по-дълго, ама гледаш. Пак съм на магистралата, задръстването приключи. Словения вече, това е границата май. То няма граница, не? И ето ги Алпите. Няма да минем през тунела Караванкина, ще караме през Алпите. По-интересно. Не издържам. Оставям колата ето тук и ще направим малко разходка. Абе, много красиво е тук, кристален въздух, но хората си поддържат къщите и по-добри срезани дърва не съм виждал през живота си. Айде, добре дошли в Австрия. Тук започва някакво канско спускане. Страшни завои, страшни.
пристигнах. Ето го, това е хотела, няма име. Сега са дадени някакви кодове за стая, за входове, ужас. Стаята е нещо уникално. Гати леглото, гати чудото, обаче няма хладилник. За какво ти е всичко това, като няма хладилник? Тук някакви дивани, бюра, абсолютни глупости, като няма хладилник. Баня има, душ, всичко има. Това е ресторант, който е някакъв кичви. Аз не знам какво е това. Това нещо не ми е много австрийско. Ето го езерото. Обаче видите, са му взели брега. А по-грозна къща от това, виждали ли сте? Не знам на какво да го прилича. На съндък. Много хубави вили има, но има и вили с много съмнителни архитектурни качества. Вила Зеневалд. Ето това примерно. Няма как да не се окъпи човек. Да го пробва тази алпийска вода. Само да не е ледена. Това е чешмяна вода, бе. Компостна чешмяна вода. Супер е! Друго е да си поплуваш на Вьортерзе. Ето това е вече пристанището на Клумпендорф. Фактически ние сме в това село. Казва се Крумпендорф. Има разкошни пържени картофи, но огромна опашка. Просто абсурд да чакам това опашка. Особена песен. Тук усещам, че това е това са стари курорти от времето на Франц Йозеф. Разкошни сгради, но много скъпи курорти са били, а и сега са такива. Опитах се да избягам от жегата в София. Тук е 30 градуса. Верно, една идея е по-хладничко. Обаче този алпийски тук курорт с тази температура, с къпането в това, то не мога да разбереш в Гърция на плаж ли си или си в Алпите. Това е стандарт. Тръгнах за Алпите и какво пристигнах на плаж? И с влака сме в Клагенсфурт. Клагенфурт е областен център на областта Кернтен. Това трябва да е Мария Терезия, според мен. Ето, тя е. Малко пълничка. Паметник на доброто срещу злото.
Ja, wie gesagt, aber die Sache das macht nichts, wir gehen jetzt nicht heim. Also beim Igor, wenn man Land 10 Kinder, 15 Erwachsene, also das war herzerwärmend. Ето тази сграда ме смайва. Какъв прекрасен сецесион. Това се едно Климт я рисува. Какъв пищен сецесион. Каква стабилност. Имам чувство, че императрицата Сиси ще излезе всеки момент от някоя врата. Жалко, че не може да усетите каква миризма. Мирише на векове. Айде обратно с влака към нашето село. Ниските части на Алпите. Хладничко, сенчесто, хубави пътечки. Супер е! Отиваме към руините на замъка Леонщайн. Маршрута не е много лек. И всред горите Тилилейски се появяват руините на замъка Леонщайн. Ето го подхода към замъка. Значи замъка е строен около 1166 година от фамилия Леонщайн. После интересното е, той е купуван, препродаван няколко пъти и най-накрая се оказва собственост на фамилията Ротенщайн, фон Ротенщайн, които са шваби. И тук умира главата на техната фамилия Фридрих фон Ротенщайн 1492 година. Това е много известна швабския род. Фон Ротенщайн. Главният вход е затворен, но ще опитаме да влезем от другаде. Ето ги развалините на замъка. Така в руини е този замък от 1600 година. Представете си тези руини колко са здрави. Седат още. Абе, серта работа с Алпите. Тук големи, обаче много добре уредена работата. Хубави стъпалца, навсекъде е супер. И на върха една разкошна пейка. Тук мога да си пускам различни сонати и да си лежа. И ето ги алпийските пейзажи. Къщички, полянки. От тук явно тръгват маршрутите нагоре. Тук сме над 1000 метра над морска височина. С тези сандали трудно бих качил тези върхове, да ви кажа честно. Излизаме на Сайсерзее. Това е езеро горе в планината и сега ще го обиколим. Някаква къща тук в езерото. Това пък какво е? Ами ето, че мечтите ми от София за хладно време, за хубави пътеки алпийски и накрая едни малки, разкошни алпийски езерца се сбъднаха. И най-хубавото нещо има край, той затова е хубаво. Утре сутринта тръгваме обратно. 7 часа е напред към Хърватско. Вместо
да минеме през тунелите, там караванки на автобани, автостради. Тук реших да минеме при обикновен пътища през проход. Наближаваме Славонски Брод. Не мога да разбера защо кебабчетата в Хърватия ги слагат в мляко. Залез на Цава. Тръгваме. Чао, Славонски Брод. И ето отново в Сърбия. Безкрайната скучна магистрала. Влизаме в България. Опа! От тук започна и тук свършва тази екскурзия. И сега вече мога да направя рекапитулацията. В София съм. Изгорила е 76 литра колата и е минала 2181 км, което прави около 3,5-3,6 литра на 100 км разход. Благодаря за вниманието. До нови срещи!